А сега продължаваме с колегата Елена Кирилова, редактор на InvestorBG, която се присъединява към нас. Ели, здравей! Здравей, Роси! Да започнем с новината, че лихвите по киберзастраховките са спаднали с 10% за юни, през юни. Какво означава това? Да, лихвите при киберзастраховането наистина са се понижили с около 10% през юни в сравнение с година по-рано. По този начин преобръща тенденцията предвид с неотдавнашното рязко покачване на лихвите, което видяхме, тъй като исковете са се оказали по-малки от очакваното, или поне това обяви брокерската компания Howden в своя нов доклад. Всъщност нивата на лихвите в сектора на киберзастраховането се увеличиха повече от два пъти през 2021 година по време на пандемията, водени от това, че нарасна брой на атаките с зловреден софтуер, коментираха още от Howden. Припомним, че този тип нападения предполагат използването на софтуер, който криптира данните на жертвата, пък хакерите обикновено дават код за връщане на достъпа до информация в замяна съответно на плащането на криптовалути. Но пък брой на този тип атаки спадна с около 20% през миналата година, спрямо година по-рано. Съответно след започването на конфликта между Русия и Украина, тъй като голяма част от хакерите в тези страни се фокусираха в военни усилия и съответно работят за своите страни. Застрахователите също така поискаха от своите клиенти да направят повече, така че да предпазят своите системи от атаки, което съответно намали рисковете и насърчи мнозина играчи да се върнат на пазара след един период на доста голяма несигурност. Всички се завърнаха с апетит за създаване на киберзастраховки. Това коментира Шей Симкин, който е глобален ръководител на киберотдел в Howden. Засилената конкуренция допринесла за тези по-ниски лихви, разкрива още докладът. Премиите за киберзастраховки възлизат на повече от 12 милиарда долара през 2022 година, спрямо 10-11 милиарда долара през 2021 година. Howden пък прогнозира, че пазарът ще се разрасне до около 50 милиарда долара до 2030 година, предвид размера на киберпрестъпленията и изобщо броя им през последните години. Трябва да отбележим, че атаките с зловреден софтуер са скочили с цели 47% през първото тримесечие спрямо година по-рано, докато хакерите се фокусират повече върху това какво могат да спечелят и в крайна сметка те трябва да изкарват пари, коментира още Симкин, като обяснява тенденцията. Китайски съветник предупреждават, че експортните ограничения за чиповете са само началото. Какъв е рискът там, Ели? Да, контрол върху износа от Китай на метали, ползвани в производството на полупроводници, е само началото. Това твърди влиятелен съветник по търговската политика, който направи този коментар в момент, в който технологичната битка на Пекин и Вашингтон определено се засилва. И то само дни преди американския министър на финансите Джанет Йелен да посети Пекин. Всъщност цената на акциите на някои китайски компании за производство на метали продължава да расте в рамките на втора поредна борсова сесия, тъй като инвеститорите залагат, че по-високите цени на Галия и Германия, към които са насочени тези ограничения, реално могат да увеличат приходите на тези фирми. Припомням, че Германия се използва в високотехнологични компютърни чипове, както и за военни приложения, като устройства за нощно виждане, сензори за сателитни изображения и други. От своя страна пък Галия се използва за изграждането на радари и за радиокомуникационни устройства, сателити и светодиоди, така че говорим за два материала, които са наистина изключително важни за индустрията. Това внезапно обявяване на новите ограничения от страна на Китай от първи износ върху износ на някои продукти от Галия и Германия, използвани също в електромобилите и оптичните кабели, накара компаниите да се борят за това да си осигурят сега спешно доставки на тези елементи, което пък доведе до скок на цените на пазара. Разкритието беше направено в навечерието на Деня на независимостта на Съединените щати и точно преди планираната визита на Джанет Йелен в Пекин този четвъртък. Анализатори твърдят, че моментът е подбран специално, за да се изпрати едно ясно послание към администрацията на Джо Байден
която, както знаем, се прицелва в китайския сектор за чипове и определено притиска съюзници като Япония и Нидерландия да последват стъпките на САЩ в налагането на по-засилен контрол на износа. Входът на Китай също така повдига доста сериозни опасения, че могат да последват ограничения върху износа на редки земни елементи. Допълват анализаторите, като визират ограниченията на доставките преди 12 години по време на спор на Китай с Япония. Китай също така е най-големият производител на редкоземни елементи. Това са група метали, ползвани в електромобилите и в военното оборудване, което съответно му дава предимство при налагането на подобен тип ограничения. Анализатори описаха новите решения на Китай като втората и досега най-голяма контрамярка на страната в дългогодишната технологична битка между САЩ и Китай, идваща след забраната от май на някои ключови вътрешни индустрии да купуват от американския производител на чипове с памет Micron. Китайското министерство на търговията не е отговорило на запитванията за коментар по случая. Същевременно Вашингтон от своя страна обмисля нови ограничения върху доставките на високотехнологични микрочипове за Китай, след като наложи поредица от рестрикции през последните няколко години. Това, което се очаква, е Съединените щати и Нидерландия да ограничат допълнително продажбите на оборудване за производство на чипове към Китай, като този ход е част от по-мащабните усилия да се предотвратят да предотврати използването на тяхна технология от китайската армия. Ден след като Китай разкрил ограниченията, пък китайският президент Си Цзинпин повтори призива си за стабилно и безпроблемно функциониране на регионалните промишлени вериги и веригите на доставките. Той направи това във виртуално обращение към лидерите, които присъстваха на среща на високо равнище на Шанхайската организация за сътрудничество, пишат държавни медии. Всъщност акциите на част от компаниите за метали в Китай поскъпнаха в рамките на втора поредна сесия, а местните медии съобщават, че покачването на цените на Германия ще стимулира ръста на приходите на тези фирми. Ели, много ти благодаря за тази информация. И аз благодаря. Елена Кирилова, редактор на InvestorBG.